Здравейте! Представяме ви 4 вида екологични текстилни връзки за връзване на растения. Ролките са на изключително ниска цена, като качеството им е повече от високо. Първият вид, който ви предлагаме, са едноцветните текстилни връзки, които са памучни с ролки около между 100 и 150 метра. Втория вариант, който ви предлагаме, са нашите шарени текстилни връзки за растения. Те са най-различни цветове, ще внесат цвят във вашата градина. Третия вариант, който ви предлагаме, е в бял или черен цвят. Отново са между 100 и 150 метра. Тези малките бобини се предлагат на ролки по 25 метра и са също изключително разтегливи. Връзките са еластични, подходящи за всякакъв вид растения. Може да връзвате зеленчуци, лозички, цветя, общо взето, каквото ви е удобно. Може да поръчате от линка долу в описанието или на посочения телефон.